Здравейте! Често пациентите търсят помощ по повод главоболие. Днес искам да поговорим за главоболието, често срещано, но понякога неразбрано състояние. Всички ние изпитваме главоболие от време на време. Това са така наречените епизодични главоболия. Те могат да бъдат предизвикани от различни фактори, като стрес, липса на сън, дехидратация или от определени храни. Макар и да са некомфортни, епизодичните главоболия обикновено не са повод за притеснение и често могат да бъдат бързо овладяни с болкоуспокояващи, почивка и прием на течности. Въпреки това, важно е да разпознаем кога главоболието може да е симптом на по-сериозен проблем. Ето няколко знака, които налагат да потърсите медицинска помощ. Ако изпитвате главоболие по-често или ако са значително по-интензивни от обикновено, консултирайте се. Главоболия са проводени с симптоми като промени в зрението, изтръпване, слабост, затруднение в говоренето, обърканост, може да са знак за по-сериозно състояние. Ако главоболието се появи след травма на главата, веднага след или няколко дни и дори седмици след травмата, е важно да се консултирате. Ако главоболието ви буди от сън или ако е по-лошо сутрин и се подобрява през деня, може да е знак за по-сериозен проблем. Ако страдате от други заболявания или в миналото са установявани други заболявания, например ракови, имунни или други хронични болести, нови или влошаващи се главоболия трябва да бъдат оценени от специалист. Когато се консултирате с невролог, важно е да сте подготвени с определена информация за вашите главоболия. Ето няколко въпроса, които може да ви бъдат зададени. Колко време обикновено продължават вашите главоболия? Колко са силни вашите главоболия по скала от 1 до 10? Колко често изпитвате главоболия? Имате ли симптоми като гадене, повръщане, чувствителност към светлина или още фотофобия или чувствителност към шум, наречена фонофобия? Влияят ли главоболията върху вашата работа или ежедневни дейности? Имате ли други заболявания? Прекарвали ли сте скорошни заболявания като грип или други инфекции? Имали ли сте травми или автомобилни катастрофи? Какви медикаменти приемате в момента? Важно е да споделите както лекарства, които приемате всеки ден, така и тези, които приемате понякога, при главоболие или друг проблем, или хранителни добавки и стимуланти. Преживявали ли сте значителен стрес или необичайни житейски промени наскоро? Имали ли сте наскоро кръвни изследвания или образни изследвания? Подгответе резултатите, ще е полезно специалистът да ги види, дори и всички да изглеждат в норма. Имате ли близки роднини с главоболия или други неврологични заболявания или редки болести? Отговорите на тези въпроси ще помогнат на вашия невролог да разбере по-добре и по-бързо вашето състояние и да осигури най-ефективното лечение. Лечението на главоболието е в две насоки. Първата за овладяване на самата болка или така нареченото симптоматично лечение. И втората при нужда за овладяване на причината, когато има проблем, който причинява главоболието и то е само една изява на проблема. Има много лекарства за главоболие. Те действат по различни механизми, хората имат различна чувствителност към тях. От друга страна има много различни видове главоболие, които се овладяват с различно лечение. Затова това, което действа на един пациент, може изобщо да не подейства на друг, а да е дори опасно за трети пациент. Важно е да се консултирате с лекар, ако обичайното поведение при главоболие в конкретния случай не помага. Често първото, за което хората мислят при необичайно главоболие, е тумор в мозъка. Искам веднага да ви успокоя, че това е много рядко. Има много други състояния, които причиняват главоболие и се лекуват с подходяща терапия и поведение. Колкото по-бързо, по-ефективно. Не се чудете, не преживявайте този стрес и страх, консултирайте се на време, намерете проблема и неговото решение бързо. Бъдете здрави и се грижете за себе си разумно.